Тэгээс энэ час. За, дайр үү. Всяко тебе продвижение. Но тука ли ще, тука ли ще? Няма, тук е... Това ми е молбата и не кучиш ли по пет. Логика си е количество част от това. На пакеля? Няма смисъл да ти говориш, ако виж, че спреш. Жен. Яве! Да, на трима. Значи, ако е подарък, пиво. Имаш. Сега така, така. Използва. Чао на търци на...